ще правим влог. Канал на влог. Аз съм Румен. Се правя на тъп заради вас. Това е Асред. Аз съм Асред и се правя идиот заради вас. Искаме да ви покажем, че сме на Шлойштрасе. Ето вижте една красива мацка. Вижте каква е яка, нали? Ай, видим под полата, нали? Да. Сега не знам как ще видиш под полата на един билборд, ама... Как ти де? Решихме за 5 минути, така, да си измислим бъдещето и да направим един канал в YouTube и просто да направим един влог. Аз реших да отидем и да си изсерем в туалетните и да им оставим хубави черти. Баба си е майката. Добре. Тук гледаме една баба как яде борст. Явно и прилича да яде Надя. Виж, като по-млада. Върши. Каза го е. Надиничка. Наденичка, виж плъвка в хуй. Аз те си говоря глупости, ще ни флагнат. Ще ни свалят видеото от YouTube. Добре. А сега да ви кажа, току-що ме блъсна една кола. И това беше една Тойота. Почти де. Почти. И искам да ви кажа, че сега отивам в Макдоналдс за тъпча да стана 200 кила. Аз съм успял, явно. Обаче той имам доста бая да правя. Нали знам? Ще правим влог за няколко месеца. Все пак ще пуснем. Какво да стане? Ще стане. Не. Виждане кажи за следващия. Чай да, не сме да стигнали още 3 минути. Добре, бе, нищо ли как? Елате да погледнем часовника. Сериозно ли, бе? Нали той трябва да се прави на идиот, бе? Аха. Вижте какви хубави часовници, дами и господа. Вижте какви хубави часовници. Това е iSwatch. Гледайте само какво става тук. Не съм с него. Не съм с него и аз не съм с Ейтос тук. Дед говори там за кенефи. Кенефите, кой е те, бе? Кажи мене малко, бе. Сега, отиваме към Шлойштрасе, нали ви казах ли? Ние в момента сме на Шлойштрасе. На Ватершрайберплац. И сме на Шлойштрасе. И сега що ми щужа? Сериозно? Да. Добре. Отиваме към спирката да я пребами и той шофьора. Трябваше да учим малко, да научим още нещо за влоговете, че... Добре, аре, Румен вън. Асред вън и до следващия